Здравейте! Значи аз пристигнах преди 5 дена в Истанбул за пластична операция. Направих си гърдите, липосакшън 360 градуса, опъване на корема и ринопласти. Много съм доволна, както го разказват. Наистина дойдоха, посрещнаха ме много хубаво. Същата вечер ме настаниха в болницата, направиха ми се всички изследвания. Ромеза беше през цялото време до нас. Първата вечер останах в болницата. На следващия ден сутринта в 8 часа ме взеха в операционната. Изобщо нищо не усетих. Преди това ми дадаха успокоително. Операциите ми продължиха около 5 часа и половина, 6 часа. Да, беше малко болезнено. С дренажите ми беше трудно. Обаче, след като ми махнаха дренажите, беше съвсем друго. Почувствах се много по-успокоена. На третата вечер ни настаниха в хотел, който също е много хубав. Вече нямах дренажи, спокойно ставах. Да, имах леки болки. Това е нормално. На 5-тия ден, цял ден съм обикаляла по шопинги. Всичко беше перфектно. Всичко, което се каза, обеща, се изпълни. И съм много благодарна на доктор Толга, на Ромейза и съпруга ѝ. Благодаря ви, това е от мене. Благодаря.